казахме ден на усмивката, обещахме много усмивки, ще ги прехвърляме и към вас, скъпи зрители. Да, ние наистина сме един остров на доброто настроение и се опитваме да страним от лошото, което неизбежно се случва по света, като едни шестима робинзоновци на острова на доброто настроение и един петкан в мое лице, може би. Но сега искам да ви разкажа една новина, която ще зарадва не кого да е, а самата Кристина Патрашкова. Защото, не, спокойно, няма пари, няма нови перли. Чисто за така самочувствие. Храна за духа. О, чудесно. Да, храна за душата. Жоре. Така, направили се едно нидерландско проучване и се е оказало, че когато човек застане пред истинско оригинално произведение на изкуството, мозъкът му се стимулира 10 пъти повече, отколкото ако пред него стои репродукция, принтиран вариант или някакъв постер. Тоест, дълбоко замисъл, как се логития? Тоест, отивате в Лувъра пред Мона Лиза и мозъкът ви бам, 10 пъти по-стимулиран, отколкото ако сега си я погледна на телефона или пуснем на нашата огромна видеостена, просто няма да е същото. На мен ми хареса тази новина, защото за пореден път ми потвърждава моята надежда, че изкуственият интелект няма да ни победи и няма кой знае колко да промени света, защото човек никога няма да търси перфектност в нещо. Той търси историята зад събитията. Той търси емоцията. Тоест по същия начин, по който аз и Дарко си пазим детските картини на децата си, и за нас те ще бъдат невероятно важни и скъпи, защото са от тях, а не защото някакво роботче може да ми нарисува най-красивия пейзаж или най-красивата жена. Това няма да има значение. Истинското винаги ще продължава да вълнува човека. Аз се чудя наистина, много ли са били необходими учени изследване, за да установят това нещо, че Бадева пари за изследвания. В смисъл, то е същото като във всяко едно нещо в този смотан живот. Отиваш на театър, ето, то се доказа и по пандемията, като беше. Театър, ние се опитвахме по всякакъв начин да оцелееме актьорите и правихме онлайн театър. Излъчвахме на живо в тази текат. Ми не е същото. Аз съм гледал тази постановка, то не е същото. Дата, преди 4 години сме те гледали с маски всички, точно на днешния ден, верно, в Неудачници. Така, до вечера, какво те гледаме? Когато гръм удари на камерна сцена. Да, играя. Великолепен е спектакъл. Аз съм го гледала, великолепен. Сега, аз си позволя малко да се усъмня в тази новина, Жоре. Така. Не, защото не вярвам, че... Защото ти я казваш. Но да си... Айде, Мона Лиза, всеки е чувал за Мона Лиза, но някакво по-малко известно произведение на изкуството, оригинал. И ако видиш, ето тук, не в телефона си, направена репродукция, съмнявам се, че един човек, който няма отношение към изкуството, който не разбира, не знае тая картина, примерно, че е на Дега, а тук вижда репродукция, направена от Иван Павлов, не мисля, че ще му повлияе по различен начин. Абсолютно те разбрах. Аз също се замислих защо се получава така. Според мен разковничето е свързано с познанието, че ти знаеш, че срещу теб стои оригинала. Тоест, ако ти гледаш Мона Лиза открадната в оригинал, ето тук, и тук ти сложат страхотна репродукция, може би това няма да работи. Убеден си, че това е оригинал, това прави разликата. Вие говорите за менте и оригинали, това са съвсем различни неща. Твоето новина, аз доколкото я схванах, е въздействието на живото. Защото ако тук е една картина, оригинал, макар и не на известен художник, да, ще ти въздейства пак така. Факта, че е така, аз го усетих най-силно, на много изложби съм била. Но преди много години попаднах на ретроспектива на Ван Гог в Амстердам. Това изследване също е нидерландско. Нидерландски учени, нали така каза. И там имаше две зали само с слънчогледи. Той рисува много слънчогледи. Аз се почувствах в някакъв магически сюрреализъм. Може би защото бяха само слънчогледи, защото бяха невероятни. Въздействало ни е много повече, отколкото Мона Лиза, импресионисти в Париж и така нататък. Действително, много особено е въздействието. Аз пък на мен е това, което каза Жорката, не намирам абсолютно никакъв смисъл от това изследване, което са правили въпросните нидерландски учени. Защото това е нещо, което е абсолютно без да е необходимо никакви изследвания да се правят. То наистина е така. Естествено, че като видиш нещо на живо, е по-добре да го видиш на живо. Не е разликата на живо. На живо гледаш Мона Лиза в оригинал. Пак на живо я гледаш, да не е Мона Лиза. Може би самото осъзнаване, че това е истински човек или Да Винчи го е нарисувал, това прави разликата. Аз искам да ви кажа, че съм гледала Гала по телевизията и тя наистина е много прекрасна, но още повече се развълнувах, като дойдох за първи път, и тя Гала на живо. Друго е. Как съм съгласна. Като я гледах по телевизията, много я харесвах. Като дойдох тук, се влюбих. Еми да. Обаче се влюбих и в един друг човек, който искам сега да поканя да дойде тук при нас. Това е нашата колежка
Днес тя е с повече перли от Криси Патрашкова. Да, ужас, и аз виждам това нещо. Стаси, моля те, заповядай при нас. Да, тя днеска има и рубрика. Тя днеска има и кино рубрика, но сега я каня да дойде по един. Да, браво, браво. Ще ми стайлинга. Одобрявам. Сега я каня тук за... Аз други инструкции имам къде да седна. Чакайте сега. Не можах да разбера. Добре, добре. Аз превземам. Друг по-специален повод я каня Стаси, за да дойде да разкажем заедно за една инициатива, в която ние двамата с нея така я припознахме и се включихме, за да я подкрепим, а именно да направим все по-информирани хората за способност, за възможността да бъдат родители дори и при онкозаболяване. Какво имам предвид? Това е една инициатива за шеста поредна година, тъй като аз много добре знам, най-великото усещане за мен в живота ми до тук е било да чуя думите тати, обичан. Но при много хора, независимо от тяхната възраст, често се случва да бъдат диагностицирани с онкозаболяване. И тогава от шока от диагнозата и от всичките тези неща, които съпътстват евентуалното лечение, човек започва да пренебрегва и да забравя за някои неща, които може да направи. Знаеме, че лъчетерапията и химиотерапията могат да увредят репродуктивните проблеми. Да. А това е възможност да ги запазим, да ги замразим. И след това отново да имаме възможността да... Това ли е кампанията да... всъщност? Да, при хора кампанията, точно така, кампанията Запази надежда тази година се провежда именно в тази насока. Истината е, че много хора се притесняват от самата процедура, понякога не знаят точно какво се случва, но ако диагнозата рак е достатъчно страшна, за да така някакси да е шок за тялото. И когато се стига до химиотерапия или лъчетерапия, може да стигне до увреждане на яйцеклетките и сперматозитите. Съответно, тази кампания цели именно хората, които си задават тези въпроси или имат притеснения, да потърсят запази.ме, е сайта, в който може да се случи това. И за мен е изключителна чест. Аз работя много с болница Надежда в техните кампании. Се радвам, че ние този път имаме възможност и сериозни лица да покажем на нещо. Разбира се, видяхме и доктор Стаменов, част от другите лекари се включват, но самия доктор Стаменов е двигател на цялото това нещо. Много се радвам, че си партнираме с кампанията и с един невероятен филм, който също предстои да видим. На 14 октомври е неговата премиера. Време за живот се казва, с Флоренс Пю и Андрю Гарфилд. И аз съм ви подготвила нещо много кратичко да чуем и самите актьори, не само нас двамата, но пък и те ще разкажат какво е в основата на това, за което си говорим. Филмът «Време за живот», който ще видим в рамките на фестивала Сине Либри, предизвика фурор на фестивала в Торонто, където звездите Флоренс Пю и Андрю Гарфилд го представиха. Историята на Тобайас и Алмут, които се срещат по особен начин, след като тя го удря с колата си, прераства в голяма любов, която се развива през годините. Ще проследим много важни моменти в живота им, от желанието за дете, през онколечение и безкрайната им любов и подкрепа един към друг. Героинята ми Алмут е готвач, която започва връзка с Тобайас и паралелно има и професионален успех. Опитва се да надскочи себе си. Започва да иска и да има деца, нещо, което не е било така, като е била по-млада. Независимо, че част от историята е нейната болест, тя не иска това да е нейната история. Има други неща, с които иска да се идентифицира. Зрителите трябва да се свържат с тази двойка. А те винаги имат хумор и смешки помежду си, както са повечето двойки. Филм като «Време за живот» излъчва само любов. А аз вярвам, че това е причината на нашето съществуване. Because we all need it. There's a very distinct and real possibility that I am about to fall in love with you. Hopefully all stories are... Надявам се, че винаги историите са за любов, но тази е особено такава. Не е само между мъж и жена, но и между родители и дете. Навлиза в подробности за тази любов и как прониква навсякъде. Мисля, че историята ни може да се свърже с всеки. Всички ние отиваме в крайна сметка на едно място. Всеки един от нас има вярвания или страхове какво се случва с тях след това. Но целият екип непрекъснато обсъждахме голямата ни идея и тя беше магията на любовта, на живота, на смисъла. Mm-hmm.
Магията на любовта, живота и смисъла, магията на това да сме информирани за това какви са опциите ни в живота, така че наистина целият октомври е посветен на Запази надежда. И ще ни виждате нас двамата. Поздравявам ви, наистина. Да, браво на вас. За това, че се включвате в тази кампания. Стаси, предстои да ни разкажеш много интересни неща и гости поканим. Ох, имаме истории зад кулисите на Холивуд, холивудски, истински холивудски истории. Не само един гост, даже са трима. А сега истински реалити герои влизат в студиото ни. Цели петима, веднага след тази. Да, вие сте на волята на панелисти. Ще ни пребият. Ще ги бием. Ще ги бием център. If you want it, take my wallet. If you want it now.